Мръсните тайни на 20 век продължават да будят умовете на различни автори. Онова, което е ставало преди повече от 50 години, има своя отклик и днес. Всичко, което се случва, е добре планирано, казват конспиративните теории. Но дали това са само конспиративни теории или факти, едва ли някога ще разберем. Едно от най-ярките доказателства за това са отношенията между Запада и Изтока. Какво остава скрито от очите на публиката? И дали това не е поведение, което продължава и днес? Димитър Недков, здравейте, добре дошли. Здравейте, господин Кегев. Да ви се извиня предварително на вас и на зрителите за дългото отсъствие. Каква е причината? Но, нали, знаете, в последно време от така много хора стигат до извода, че мълчанието е последното убежище на свободата. Не оставате ли с такова впечатление? Това ли да е причината, господин Недков, само? Да го кажем философски така, нали. В същото време така много се радвам, че се виждам и в същото време да изразя съжалението, осиротявате, господин Кегев. Многото познание имам предвид. Първо кралицата. Тръгна си без да изпълни обещанието си към вас, да разкрие кой е петия от Кембриджката петорка, че да му го разкажем. Мани без някой да ни го потвърди, че така. Ей, така си замина жената. Сега и Кисинджърта изостави. Ето, днеска си тръгна и той човека, а ти беше обещал виза за щатите. Да. Не, сега ти хубаво викаш, дай да питаме Хилари по-лесно ще стане. Нали? Не, Кисинджърта. Тръгна си днеска човека. Той... Представям си какво ще настъпи сега в секретния отдел на Небесната канцелария. Като отиде там, говориш, там в секретния отдел, ще първо ще даде да проверява всичките от втората половина на 20 век държавници, управници, глобални, световни, като са си давали отчетите в Небесната канцелария, той почва сега да ги ревизира. И да вика, той не беше така. Нали, знаете, че в Небесната канцелария няма исторически отдел. Там всички държавни офици... на държавна служба историци ги пращат по обратната страна на Луната. Нали, на разковките, за да видят какво става. Там има отдел новото познание. Та, сега си представим какво ще настане в равносметката. Защото отиде си дуаенът на непубличната дипломация. Днеска и викат зад кулисия. Ама и те и по това време така са му викали. Само една малка скоба искам да направите. Единствения, с който в последните няколко дни, месец може би, китайският президент се среща, разговаря на четири очи, е 99 месеца годишния Хенри Кисинджър. Това как въобще те държавни глави настояват за среща с китайския президент. Молят за такава и чакат с години за такава среща. Особен, така да се каже, единият, понеже рубриката ни е мръсните тайни на 20 век, това е, може би, човека, който пази едни от най-мръсните тайни на втората половина на 20 век. Наистина наричали са го това е завеждащия дипломацията между Ада и Рая. И я какво там, определение? Там ги е оговарял тези неща. Ражда се това нещо в 68-ма година, след като той прави знаменитата фраза «Дай да ги пратим тези в Ада». Става въпрос за рождественската бомбардировка в Виетнам. Като преди това си изтърва нервите и казва «Изобщо как може да се съобразяваме с някаква четвърторазрядна държава в Виетнам и да не ги пратим по дяволите?»
После е известен с другото, 73-та година на Пиночет, когато казва, изобщо не мога да си представя, че заради глупавия си народ Чили може да стане комунистическа държава. Това е архитекта на всички военни задкулисни преврати, смяни на правителство. Човека е изповядвал доктрината на така наречената двойствена игра, най-вече за сметка на съюзниците. Не го казвам със упрек. По принцип, това фактически е дипломацията. Ние сме си говорили с вас, че според определението на един английски лорд, писал един от първите учебници за дипломацията, нали, дипломат е човек, който е на служба да лъжи всички останали в интересите на собствената си държава, империя и така нататък. Има изкривена представа света, човечеството. Оттам може би проистичат мръсните тайни, както ние ги нарекохме с вас. Той и харвардския му екип са автори на тази концепция за двойствената дипломация, задкулисната дипломация, на заблуждаващата дипломация. Разбира се, харвардския екип, когато преди още Харвард да бъде известен, благодарение на една групичка днешни млади български политически лидери, които го прославиха Харвард, нали, по нашите ширини. Не само по нашите ширини, легенди се носят. За тях се носят нас, легенди навсякъде. Особено за нашата дипломация. Може би сега горе тръпнат редица държавни глави, като го видят да отива в секретния отдел на Небесната канцелария и да напише, може би, следващите епизоди на Нулото познание. Да ги отредактира. Първият, който въвежда постоянния работен кабинет, понеже сега е модерно да си говори за близкоисточния конфликт, нали, той, доколкото вие сте ми разказвали една притча за Соломон, той е конфликт и още от по времето на строежа на някакъв храм се е строял там, на Иерусалимската скала. Нещо такова беше. И кой всъщност прибра хонорарите? Хонорарите, кой ги прибра, взе още рано да се знае. Става въпрос заради храма. Не случайно на почти всички тайни общества е записано като цел възстановяването на храма. Ако се питаме какъв е произходът на това, да си спомним, то не е притчата, а е епизод от новото познание. Да си спомним, че когато Давид се прощава с сина си, знаменития Соломон, той му казва, ти трябва да вдигнеш храма, защото аз не мога, аз съм окървавен. Храма трябва да дигне от човек, който не самочисти ръцете. Това ти го оставям ти парите. Тогава се ражда концепцията за ново държавно устройство. Соломон разбира, че този храм трябва да бъде символ на ново държавно устройство, на хармония, на умните, можещите, знаещите, на мъдростта, хората. Не случайно се появява и персонажа на майстор Хирам. Заради тая работа Близкия изток винаги ще бъде така и въпроса кога ще стихне този конфликт, който сега се случва, когато се възстанови храма. Това е бил замисъл на този храм. Да, Кисинджер е един от архитекта на постоянното стълкновение и постоянното провокиране на сблъсъци точно в Близкия изток. Вие ли ми бяхте казвали, че най-големият проблем на арабите е, че са върху американския петрол? Да, вие ми бяхте споменали един път. Това е най-големият проблем.
както и такъв проблем чувам, че имат и руснаците в момента. Просто чакам с нетърпение да свърши пък той другия конфликт, защото си представям как Организацията на Обединените нации ще отиде и ще запечата петролните кладенци, ще запечата газовите находища и ще кай край повече. Тая отрова няма да я ползваме и няма да я бъде. Нещо е такива. Ето защо понякога мълчанието е убежище на свободата, господин Кирев. Извинявам се така за емоционалното съзнание. Кисинджер по принцип държавният секретар на Съединените американски щати по инициатива на Кисинджер има постоянен кабинет в Тел-Авив. Постоянен кабинет. Ходи къде, ходи там, отива. Интересно е по време на 6-дневната война Голда Мейер е той е имал невероятен страх от нея. От тази първата жена премиер в Близкия изток, знаменитата Голда, американска възпитаничка. В същото време е и първата посланничка на държавата Израел в Москва. Лична приятелка на съпругата на Молотов. Заради това приятелство съпругата на Молотов прекарва известно време на... Чувал съм, че на тези архипелазите там се им викали санаториуми. Голда Мейер, нали, тогава той често е ходил. Голда Мейер е също като Маргарет Тачър, единствената, която е готвила на Министерския си съвет. И е била с тия прословути, ти знаеш супата колко ритуално кашерно ядене е на той. Винаги като кацнал Кисинджер, му се сервира супата и тогава тя му казва някои истини. Та когато възниква тая 6-дневната война, той отива каца и казва, вика, виж сега, първо да те предупредя, че първо съм американски гражданин, второ съм държавен секретар на Съединените американски щати и трето, вика, чак съм евреен. И тя му вика, да, ма ние евреите, ако си спомнеш, ще му дясно ляво. Знаменита такава фраза, той имал невероятен така. И това е част от една от мръсните. Дипломатическия хумор всъщност понякога разкрива някои много зловещи истини. Тя цялата дипломация е паноптикум на иронията. Аз, така като обявихме предния път рубриката Мръсни тайни на 20. И изчезнахте. Направихте един епизод и изчезнахте. Потънах в размисъл. Започнах да си мисля. И сега е удобно, ако останало още време, само нали, ако имате въпрос, чий е Крим, към края да ми го зададете. Това е последния въпрос, който искам да ви задам. Да. Между другото, когато става въпрос за близкоизточния конфликт, цяла година и половина текат преговорите 36-та година с Международната ционистка организация с Сталин, с руснаците и са били пред сключване на договор за да им се даде Крим за еврейски, за държава на Израел. Нали? Да. Крим не са ли. Почти са били готови. Почти са били готови. По много причини се е разминало. Най-вече на местата на отвъд океана, както винаги, разбира се. И сигурно, ако това нещо се беше случило, може би сега нямаше да го има и конфликта в Украина. Нали? И нямаше изобщо да се съществува близкоизточния въпрос. Да. Това нещо се беше случило. Много е интересно, пак се връщам на Близкия изток, защото има значение също за нашия така персонаж на днешната ни тема, обози почившия наистина доаен на дипломацията, световната дипломация, известен с последната фраза в обемното си изследване дипломацията, книгата на Кисинджер, в която той пише така, пътнико, път няма, път става сходене. И ето го, човек извървял 100 годишен път на земята, поел по най-важния път. Отива там, където се дава отчета. И
се теглят плюсовете и минусите. Много хора в момента, аз си представям какво е било тази сутрин, когато е обявено това нещо, може би след Хувър, създател и легендарна на легендарното ФБР, в деня на неговата смърт, веднага в Кисинджер е другото място, където са отшли и сказали бележниците, архива. Много все още играещи на световната политическа сцена, особено в тази тежка, тежка криза. Всякаква, на всичко. Нали? Знаеш, хрумва ми сега мисълта, че може би Кисинджер до известна степен си тръгва от този свят облегчен. Знаеш ли защо? Защото няма да е станал свидетел на краха на Евроатлантическия алианс. Все по-често употребявана фраза в момента от всичкото това, което се случва. Много ще ми е интересен разговора с него и с Чърчил, макар че са били по различни времена. Защото тук много често, когато особено се говори за евроатлантически ценности, къде с основание, къде без основание, се забравя нещо, нещо, което това не е това, което слага желязната завеса на времето. По-е правилно да се говори за англосаксонски ценности. Сега ще обясним защо. Изпреварихте ме. Защото знаменитата Фултънова реч на Чърчил той говори, те винаги го пропускат това изречение. Коментатори, анализатори, историци и така нататък. Той тогава говори за изграждането на братски съюз на англоговорящите държави, които да се обединят в една обща империя на англоговорящия свят. Има разлика, нали? Тогава започват проблемите, защото като го слушат, да, верно, и президента Труман ръкопляска, не бързайки да влиза и той в списъка за мръсните тайни, като хранител на мръсните тайни, в крайна сметка той е едно от след епохата Рузвелт. Една, както знаем, това не е мръсна тайна, е една бутафорна фигура, нали? Наследила президента Рузвелт. Както съм виждал на някои папки в руските университети, пише на Труман, пише галантерийщик. Този, който продава женско, дамско бельо. А какво ли нали? Пише? Ей, това е демокрацията, нали, в Съединените американски щати. Един южняк, кой продава женско бельо, може да стане президент. Нали? Та, връщам се на това нещо. Тогава фактически американците се усмихват иронично на мистер Чърчил, вече пенсиониран, загубил изборите след войната, нали, отива в Потсдам конференцията да празнуват тримата, нали, първо няма го Рузвелт. Да. Си отшел, идва Труман с онова телехче в джоба, опитът излезе успешен. Да. Пациентът е добре и трябва да взема решение дали да се ползва това, което в момента може би е единственото, което, само ни, да ви помогна, което ни въздържа. За по-младите ни зрители да кажете за лището, бомбата, да поясните. Ами това е атомната бомба, атомният проект. Появата на атомната бомба дава вече съвършено друга мотивация на Съединените американски щати да водят преговори. Да приложат концепцията си за ние сме на ход единствените. Нали? Кой им пречи? Пречи им до някъде Британската империя.
И какво правят след тази реч на Чърчил? Аха, знаеш, защото Чърчил, като им говори в ултимата реч, им казва, ние тук е империята и вие да се присъедините в нашата. Общо се казват, до тук с империята, американците, като се затварят после в Пентагона, Дълес и другите и останалите, и казват, до тук с американците, край на тази империя, преформатираме в, как и викат сега, британска общност. Нали, нещо в този род, вече го няма това. Първото нещо, което правят, е моментално да бъдат дадени на комисията МакАртър всички служители на тогава, знаем ние, че американска нейната разузнавателна служба до 40-та година, до началото на войната. И тогава създават нали, съвет на обединените разузнавания на военните, нали, в които за по времето на войната. И чак 47-та година решават създаването на своя разузнавателна служба. До тогава те са, ползват изцяло ресурсите на британската разузнавателна служба. Няма по-голямо. Което за... Затова намекнах аз за... Намекнах за кралицата, дето ви беше обещала да разкрие петия от знаменитата кембриджка шифровка. Защото тогава решението е следното. Всички работили в съвместни съюзнически операции, служители на американските държави, вън от службите. Защото те са заподозрени вече в взаимоотношения с службите от отвъд желязата завеса. До оне ден са били заедно, съпротивителните движения. В Франция... Това, между другото, е голяма енигма. Да. Аз, въпреки срещите ми с вас и многото разговори, си давам сметка, че вие отваряте една скоба, но някак си ни казвате много малко. И сега ще ви задам въпроса. А каква е причината? Истинската причина американските служби да поставят в подчинение британските? Защото вече е в план хегемонията. Да. По проекта САЩ, ние сме един хегемон. Да, как беше проекта Нюрусалим? От вас го знам там покрай библейските истории, първите ви епизоди в новото познание. Нюрусалим. Да. Свещеният град на хълма. Он е пилон там на някакви си масони ли бяха, какви бяха по 33-ти степени в този род и в това. Ето, Нюрусалим. Нали? И затова има сега, и винаги е имало много големи търкания между американските евреи. Аз така свободно говоря за това, защото вече ми е късно да ставам евреин. Нали, но да нямате някой ноги, казус с тях. Не, нямам. Нищо нямам. Даже изключително много ги уважавам като народ. Нали, изстрадал, но до известна степен и причиняваш страдания. Това винаги трябва да се знае. Да. Винаги трябва да се знае. Затова, Вия Долороса в Йерусалим към Голготата не е била за, за Христос. Не, тя е била за Христос, а не за някой от Синедриона. Ако разбирате какво... Тази какво... метафора да. Ме навежда на една друга мисъл, господин Нетков. А кой днес е пътят, който не можем някак си да извървим, въпреки уроците на 20 век? Пътя към Голготата, нали? Да. Днес никой не върви, никой не търси такъв път, защото ние вече нарушихме вертикалната връзка с трансцендентното. Аз за това се питах и за това мълчах известно време. Струва ли си изобщо, господин Келев, наблюдайки и вече достатъчно убедили се, какво поколение взе в ръцете съдбата на човечеството си днешното, не говоря само за България, говоря за целия свят и така нататък,
поколението, което няма никаква взаимовръзка, никакво чувство за историчност. Поколението, което не знае, че пътя към новото познание минава от историческата ретроспектива през настоящето към историческата перспектива. Да. Те си мислят, че всичко започва от деня на тяхно, е започнало от деня на тяхното раждане. Струва ли си в този случай изобщо да разгледах учебниците за Втората столна война по история. Две странички и половина. Две странички и половина. Така. И мръсните тайни означава да се ровим в мръсното бельо на историята, нали? Точно това. Тази свещена блудница. Само, че историята ще ни позволи ли на кого да го даваме? Съществува ли изобщо перилен препарат в историческия процес, особено в историческата ретроспектива, пък и перспективата, който да почисти от мръсното бельо на историята петната от греховете и съвестите, да почиства съвестите на всички от тези личности, умове и така нататък, взели съдбоносни за човечеството решение, чието вопли ни будят по някой път жертви на това, тези решения ни будят някой път през нощите. Защото историята на човечеството е препълнена от мръсни тайни от една война към друга война. С много кратки промеждутъци на някакъв мир, който много правилно заради Близкия изток е наречен примирие, нито война, нито мир, нали? Благодарение на такива задкулисни дипломати, като споменати архитект Кисинджер на тази концепция, винаги да настройваш един срещу други партньорите си, за да ги държиш в подчинение, от формата на някакъв алианс, на някакъв съюз, на някакви неща, където партньор-партньор не те пускат на масата, деца вземат решенията. Нали? И дей този перилен препарат за почистване съвестите на хората, които би трябвало там, в небесната канцелария, да отговарят. Нали? Поне там. Не се връща обаче месеч обратно. Има ли някаква отговорност там? Търси ли се? Не се ли търси? Защото особено след като вече стана ясно, че хакнаха и компютъра на Твореца Вселенския, нали, защото последното нещо, ние в момента сме остатъците от човечество, което не е хакнато. Не е вкарано в някаква правилната дума, матрица ли е? Вие сте компетентен за това нещо. И тук се питаме на къде е тръгнал този свят. За да в момента дори конфликтите им, словесните им конфликти между властелините на света са на такова ниско ниво. Но си го обяснявам. Втора столна война. Две страници и половина. Като най-важното е, разбира се, че тя войната е нямало да свърши, ако е нямало десанта на Нормандия. 44-та година. Нали? Между другото, Чърчил всячески е бил против това нещо. Най-се изненадах, че в американски учебник описваш точно десанта и всичко, е отделено колко много, колко най-голямата операция е било американските войски, с които са освободили Париж. Иди укажи на някой французин, нали, който поне помнят Дего. Господин Нетков, на финала на този разговор... Чи е Крим ли? Да.
толкова народ се изговори за той, че е Крим и така. Аз искам там моя отговор. Разбира се. Никой не ме пита никъде. Ходя по някакви студия. Крим винаги е бил и бил притежание на нечия империя. Независимо дали е татарската орда, независимо дали е Османската империя или Руската империя. Си позволя да го каже. Не си спомням Украина да е била империя. Той винаги ще принадлежи на нечия империя. Сега апетитите за това нещо са покрай черноморската драма, пак да бъде в някоя империя. Нали? Всеки и си мисля, че може и някаква бартерна сделка да има между Кремъл и Анкара, защото всяка трета валиде на Османската империя, а това е майката на седналия на престола принц, е от Крим. И кримските татари са били най-големия спецназ по време на оня великолепен век, където са стигнали чак до Виена. Извинявам се, наруших политкоректността. Надявам се да не ви е последното предаване.